последните години на Втората световна война, цар Фердинанд прекарва в имението Свети Антон Словакия. С него е последният му български католически каплан Йосиф Търновалийски. След войната духовният съветник се среща в Италия с монсеньор Георги Елдъров. Той ми казваше, че неговите задължения били тези да се грижи за ежедневно богослужение в параклиса към този замък, на което богослужение царят е присъствал всеки ден лично. И което е още по-важно, всеки ден се причастявал, което значи има желание да води някакъв благочестив живот. Това не се прави само, би казал, лицемерие, защото никой не го вижда там, никой не го знае. Няма никой облаги от това, даже да издържа още един човек на свои разноски. Това е някаква тежест. На 25 март 1944 година още една телеграма помрачава мислите на царя. Тази нощ въздушно нападение беше насочено тъкмо върху двореца Врана. През време на нападението царят, сестра му и царицата бяха в скривалището. Слава Богу, няма никакви жертви. Покорен Кирил. Изгоря горния етаж цялия и кулата също рухна. Те са били тогава 11 тежки бомби от 2000 паунда и около 500 запалителни. И ние бяхме тогава тук, нали, в бункера, скривалището, и на излизане видяхме, че гореше още всичко. Новините от България стават все по-лоши. На 9 септември 1944 година в България е извършен държавен преврат. Съдбата на царското семейство е неясна. След още няколко месеца до цар Фердинанд достига веста за издадените смъртни присъди на Народния съд и убийството на втория му син, принц Кирил. Новините от България спират. Внуците никога не виждат дядо си. Много бих искал да кажа, ето дядо ми ми каза, ама не мога да го кажа, никога не ми каза нищо. Не можах да се видя с него, тъй като той не се завърна в България, нали, по мое време, и след това в Египет нямаше как да пътуваме до Европа. И първото лято, значи, което баба ми Елена Италианска ни покани в Европа, беше тъкмо 48-ма, значи месец и нещо преди да почине. И тогава по съображения, така, майка ми на сигурност, не отидох до Кобург, защото по това време Кобург беше много-много близо до ГДР и след това, което се беше случило тук и разни други изпитания, майка ми, не очаквайки, разбира се, дядо ми да се помине, да ми идущия път ще го посетим. Най-много съжалявам да не съм видяла дядо си, защото, дали, жив. И аз бех жива и той беше жив, когато можеше, но като малки вече войната не можехме да пътуваме и така стана. В Държавния архив в Кобург се пази поздравителна телеграма на царя до внука му, изпратена само няколко месеца преди политическите промени в България. До Негово Величество цар Симеон, за рождения ти ден пращам най-горещи благопожелания. Всевишния да те пази от всякаква напаст, твоите 7 години да бъдат благословени и празнувани от целия твой народ. Дядо. На 10 септември 1948 година цар Фердинанд затваря очи завинаги. Личният му архив е предаден на семейството. Аз започна да мисля какво да го правим, за да се съхрани по-добре, най-вече да може да се ползва от други столици, защото мазето, къщата ми в Мадрид, не беше много достъпен, да кажем. И един ден, благодарение на някои мои познати в Щатите, ми подсказаха, че Станфордския университет и конкретно този институт на Хувър
е най така удачният архив въобще за Източна Европа. По това време, говорим за 70-те години, да, края на 70-те, началото на 80-те, пак имаше така известни опасения още от Съветския съюз, и в този смисъл тия архиви да са извън Европа прецених, че беше по-целесообразно. Но условието беше, че ако един ден България пак стане демократична, да се върнат тук. От есента на 2006 година документите, събрани в 833 папки, се съхраняват в Държавната агенция на архивите в България. Документите след 18-та година са уникални. Слава Богу, е пазил копия от писмата, които той е писал, и писмата, които е получавал. Така че добиваме представа за връзки, за които може би историци не са предполагали, че е поддържал. От писмата му личи и това, че е изстрадвал всеки миг от историята на България. Абсолютно. Това няма абсолютно никакво съмнение. Ето факта, че той не е погребан под земята, ами остави завещание да го погребат някой ден в България. Абсолютно. Костите на царя почиват в семейната гробница на църквата Свети Августин в Кобург. Защо да не се върнат костите на цар Фердинанд? Аз лично като историк не бих политизирал въпроса за връщането на костите, и както имало желание да бъде погребан в двора на Боянската църква. Той е бил български владетел, 31 години, което ние не можем да го изтрием, да го заличим от българската история. Да се приберем поне саркофага на един наш цар, няма нито един. Това е въпрос наистина на семейството и държавата трябва да се съгласат. Както казах, аз мисля, че това е направил много неща положителни за България, и след това, за жалост, загуби всичко. Аз не мога да решавам такива въпроси на. Не зависи от нас, мисля, че зависи от много неща, особено от политиците. И аз не го виждам в близкото бъдеще, щом до сега не са намерили костите на баща ми. Тъй, че това не вярвам да стане толкова скоро. Защото има още хора, които ги е страх от умрелите, което е един много жалък феномен, но така си е. Неговата личност крайно време е да бъде възприета исторически, а не политически. Ми това е половината от живота на Трето българско царство. 66 години, 31 години цар Фердинанд управлява България.